Здравейте, браточки, днеска ще снимам на Minecraft Pocket Editions. И чакайте, тук всичко се обърка, докато ми заведи Minecraft. Не се взе. Аха, готови сме. Ето хора, вижте, направихме се басейн, сега чуваме да ловим риби. Къде имах? Ето си джатлите шпорвам. Джатлата. Ти път само ще отворим. Ти неща иска да става. Само стои, че се чува вода. Откъде ще взе от чи меч, бе, брат? Инчантнат ли? Вътре. Ох, майко. Крипа, хора. Ако беше гръмнал, щеше... Не знам какво щеше да се. Майко... Може би сам. Ще ви покажа след малко, тук съм се направил студенчко в къщата. Вие го виждате. Хора, ще ходим да го бием само. What the fuck? Вратата видя. Къде си ръвжиш? Волят. Окей, това ще го убия. Така, хора. Така. Да, това са зомбито, аз ще да видя крипър копе. Моля се само да не е влязъл в къщата. И сега газата пуска намирам. Къде е крипъра? Това крипъра го няма. Къде си? Къде е крипъра? Бягай си. Бягай, брат. Крипъра липсва. Ето го басейна, бе. Хора. Мен ме е страх. Мисля хора да влиза вътре в къщата. Ух. Сега ще ви беше офали го. Чакай, че малко. Го басейна. Ой, да, купа, тръгва си.
Един хора клипа. Ало! И бягам. Бягам, където ми видят очите. Газ! Газ! Стой, бързо! Клик. Путно зад мен се движи. Това мен сама е стара да се бия. И не се изкоха. Ще скоро губи един начин. Ах ти! Това ключа. Ах, купелето! Поне да се радвам ви, че не е в къщата ми гробила, някъде до двете ми къщи. Защото се чуи, че това толкова бързо бяга, защото че му спит. Изпил съм го правя за бързо бягане. Добре, че спит. Който не е my left. Всички хора обикновено в клиповете атакуват, само че аз не такова. Не псувам. Ах, майка ти стара! Позволявам, ще двигна. Не, често аз. Вече ебам, вратата си ебам. Стара. Или тук е. Лягам да спа. Не, лучше тук ще го оставя. Пил. Колко ще траси, баб? Какво съм се успял позволи ми да клип. Обаче има кошка, това е радост. И ти запак можеш да направиш. Кошка да иска да ми се спавни по кошчица. Да се спавни. Ади бе!
Хора, вижте нещо кошмарца. Тук някой да ви покажеш, вижте нещо в дървата. Дърва! А за храна да ни говорим, изобилие от храна имам. Изкачи и сега да се напием. Сега не можем да се напием. Хора, сега не можем да се напием, за жалост. Но ще имаме два моркова. Опа! И дърва. За какво са? Имаме пържоли, всякакви пустички. Малко за зайче. Още не мога да видя хора един зайк. Скоро ще почна да снимаме на лаптоп. Хора. Хора. Да. Хора, скоро ще почна да снимам на лаптоп, защото ще ви купят. Защото знаете, че аз моя лаптоп го щупих. Изнемал съм. 24 мая, ако не, ще е 6 юни. Да, или 24 мая, или 6 юни. Може да ви купят лаптоп. А пък аз имам изобилие от пари да си купя камерка. Да, ето веднага ми писах какво си мисля. Защо да си купя сетила с изобилието? Сега да играя малко да обясня. Не бе хора, аз имам, пример, как да ви го обясня? Имах един, че имам пари за камерка. Защото знаете, че предното видео, деца го снимал, е с телефона. Който хвили и го учиняваме и телефон. Нов телефон, сега ще ви купувам. Да се щупам. Чакай това, като да си на една кола. Сега се върнем това. Хора, ще включа клипа в тази част, аз ще правя.